Ето това, драги приятели, е Костадин Костадинов, а до него е един сириец, Амура, който открадна едно бомбоубежище във Варна, тръгна да го руши. Естествено, ние го спряхме. Това е пълен смях и потрес. Най-големите престъпници са защитавани от политици. Разследващи журналисти са подали за 9 месеца над 800 сигнала за незаконни сметища в област Варна. Намираме се в село Белградец. Това е родното село на Ерджан Себайтин Ебайтин, човека, който е шеф на РИОСВ Варна. Той е и областен координатор на ДПС Ново начало. Вижте какво сметище незаконно има в неговото село. Намираме се пред един интересен комплекс Хъс Естейт с доста скъпи са вътре апартаментите. Мисля, че са около 4000 евро квадрат. Имаме информация, че тук, чрез поставени лица, шефа на РИОСВ Варна, Ерджан Ебатин Себайтин, има 101 квадрата жилище в тази сграда. Във Варна дънката държеше Иван Портник. Всички институции, които отговарят за имотите в района, които могат да направят измама. Получаваме отговор, че това е държавна земя, а всъщност тук се води частна. И ви казах кой е човека, който се води. Един от собственици, това е Даниел Славов Дънката. Това е във Варна, комплекс Чайка. Тези парцели са били парцели урбанизирани в охранителна зона А. Означава, че това е зона, която е близо до, в случая, морето. И след това отива в урбанизирана територия за курортен комплекс. До мен е Стоян Нефтеров, който е от община Вълчи дол. И това, което се е случило с него, е неприемливо за една правова държава. И на пресечката на моята улица ме засече зета на бившия кмет Георги Тронков. Той слезе, през прозореца ме удари по челюстта с юмрук, при което аз слязах от моята кола. В този момент той ме удари още 2 пъти по главата. Ми каза, че другия път ще бъде по-сериозна работата.